Как да прогресираш в фитнеса, ако си нямаш представа как се прави. Първо ще прочета поста, в който съм го описал, и след това вече ще обясна повече подробности. За всеки, който не знае как да прогресира в фитнеса, първо вземи тежест, с която можеш поне 8 до 10 повторения с добра техника. В примера да кажем, че хващаш 5 кг за бицепс. След това направи 3 серии по 8 повторения с тази тежест и всяка следваща тренировка вдигай по 1-2 повторения на една серия или пък на всяка серия, докато не прогресираш до 12 или повече повторения на всяка от трите серии. Когато това стане, вдигни килограмите, но свали повторенията. Вземи 6 или 7 кг гиричка, но в първата си тренировка с тях направи само 6 до 8 повторения, понеже тези кила ще са ти доста по-трудни. И rinse and repeat след това, което ще рече повтаряш цялото нещо отново. С две думи, това, което съм обяснил в този пост е двойна линейна прогресия за всеки, който е малко по-навътре в сферата. Това е просто един от многото начини да прогресираш. В фитнеса, разбира се, има доста други, но лично според мен това е един от най-простите, с които преспокойно можеш да си напредваш години напред, преди да се наложи да използваш друг метод на прогресия, просто защото е много прост и лесно се помни. Сега ще го обясна по още по-прост начин. На всеки човек, който тренирам, аз го обяснявам последния начин. Започваш с ниски повторения, вдигаш лека по лека повторенията, всяка следваща тренировка, докато не стигнеш най-често над 12 повторения. Разбира се, това е малко условна граница. Можеш и по-рано да вдигнеш тежестта, можеш и да изчакаш и над 15 да вдигнеш, но най-често е доста добра цифра, до която ако вдигнеш, демек ако успееш да направиш 3 серии по 12-13 повторения с дадена тежест, най-често си достатъчно силен, имаш доказателство, че си достатъчно силен, за да хванеш новата по-тежка тежест и макар че ще свалиш повторенията, ще успееш да я дигнеш и ще успееш да си изпълниш серийките с новата по-тежка тежест. Разбира се, за по-ниски повторения, защото ако се опиташ отново 12 повторения да направиш, най-вероятно няма да успееш или поне ще е много по-трудно, или пък ще ти се развали техниката. Между другото, докато го обяснявам това нещо, не се опитвай да го свързваш много с клипа, който върви на бекграунда. Тук правих някакви аксесуарчета, врат, прасец, пищяли и така нататък, така че тая точно тренировка, която гледаш в момента, може би не е най-ефективната за прогресия, но това ми беше завършека на тренировката, просто имах такъв клип и затова такъв съм сложил. Но да се върнем към прогресията. Защо работи това нещо? Защото, отново както казах, направиш ли трите си серии с доста високи повторения, 12 или нагоре, чак до 15 повторения, това е черно на бяло доказателство, че стига да си ги изпълнил с правилна техника, че си достатъчно силен, че да можеш да вдигнеш по-високата тежест. Сега, дали ще хванеш 6 кг, дали ще хванеш 7 кг и половина, най-често ще зависи от това какви тежести има в твоя фитнес. Когато правиме упражнения с дъмбели, най-често ще трябва да прогресираш доста до по-високи повторения, преди да хванеш новия дъмбел, защото в някои зали има, както в моята, гирички по 8 кг, както виждаш в момента на клипа, има 9 кг, 10 кг, нали, има такива с скок по 1 кг. Нали, от 1 до 10 имаме дъмбели за всеки 1 кг. Но първо, това го няма във всяка зала, в много зали го няма. Второ, след като стигнеш до 10 кг, най-често в 95% от залите единствената стъпка е 2,5 кг. Което всеки човек стъпва в фитнес, много добре знае за какво говоря. Имаш 10 кг,
следващия по-тежък е 12,5, следващия по-тежък е 15, следващия е 17,5 и така нататък и така нататък. Всеки един дъмбел е с 2,5 кг по-тежък от предишния. Така че във всяка една прогресия при упражнения с дъмбели най-често трябва доста повече да вдигнеш повторенията преди да хванеш по-тежката тежест, защото по-тежката тежест, стига да тренираш с повече от 10 кг, е доста по-далеч, съответно е много по-тегава. Съответно, ако прогресираш достатъчно, повече с по-ниските кила, ще си заякнал достатъчно, че да можеш да ги хванеш. Докато ако говорим за упражнения с щанга, ако говорим за упражнения на кабели, на кабелите в повечето зали има скок през 2,5 кг, но на упражнение, на което ти го правиш с две ръце, да кажем избутване надолу за трицепс, разгъване в лактите, ако вдигнеш с 2,5 кг, това се равнява на кило и 125 грама, кило и 250 грама на ръка, което не е толкова голям скок, колкото 2,5 кг. Още повече, на кабелите най-често можеш да закачаш и допълнителни тежести, както например да си закачиш дискче или дъмбел по 1 кило и да направиш стъпката в прогреса още по-малка. За какво го обяснявам това? Защото на някои упражнения ще можеш много по-лесно да прогресираш. Направиш ли 3 серии по 10, веднага ще кажеш, за какво ми е да се мъча до 12, аз мога да хвана по-тежка тежест. Да, на някои упражнения ще можеш, ако стъпката на прогрес е по-малка, демек можеш да вдигнеш с 1 кило, както малките дъмбели в залата, с които тренирам и аз в момента в тази тренировка. Но на други упражнения, да кажем сгъване за бицепс от стоеж, след като стигнеш до 10 кг, следващия дъмбел е 12,5. И за всеки човек, който е тренирал сериозно във фитнес и е тренирал, разбира се, бицепс, тук изключвам голяма част от жените, за съжаление, въпреки че всички мои момичета, които аз тренирам, почти всяка една също така тренира бицепс, но това вече е друга тема. Всеки един, който е тренирал сериозно бицепс, знае, че да минеш от 10 кг на 12,5 кг е доста тегаво, защото ти можеш да направиш 10, дори 12 повторения с 10 кг, но хванеш ли 12-ката, ще можеш да направиш 5 повторения. В смисъл, брутално ще ти паднат повторенията, защото скок в 2,5 кг на една ръка, особено на изолиращо упражнение, там където участва само един мускул, е много тегаво. Съответно, във всяко едно упражнение, което тази прогресия ти се струва прекалено тегава. Направил си 3 серии по 12, вдигаш килограмите, но ти е много тежко. Или ти падат супер много повторенията, или пък просто ти е много тегаво. Без проблем можеш да продължиш тази прогресия, докато направиш 3 серии по 13 или пък 14, с две думи да продължиш да прогресираш в повторенията преди да вдигнеш килограмите. Няма правило как се прави това нещо. Варианта, който съм описал в поста, е най-простия начин, по който успях да го разпиша, така че всеки човек, който буквално не знае как да прогресира във фитнеса, който не е стъпвал изобщо в зала или който тепърва прохожда в тези тренировки, може да имаш 10 години опит в някой друг спорт, обаче ако си 10 години републикански шампион по бокс, обаче не си вдигал тежести през живота си, няма да знаеш как да прогресираш с тежести, защото е друга схемата. За някои хора е обща култура и е доста близко до ума, но ако не го знаеш, не го знаеш. Това е двойната линейна прогресия. Защо се нарича така? Вече за който го интересува. Двойна линейна прогресия. Прогресия е, разбира се, защото прогресираш. Двойна е защото променяш два параметъра. Първо, вдигаш повторения, в един момент сваляш повторенията, но вдигаш килограмите.
Едва ли не работиме и в повторенията, и в килограмите. Правиме промени. Затова е двойна, а е линейна, защото най-често повторенията се опитваме само да ги вдигаме до един момент, в който вдигнем килограмите и тогава ги сваляме, но отново почваме да ги вдигаме. Линейна е, защото ги местиме само в една посока доста дълго време, а не ги въртим. Сега, като интересен факт, има вълнови прогреси, в които всеки ден или пък всяка седмица килата се дигат, после се свалят, после се дигат, после се свалят. Това нещо се нарича вълнова прогресия, защото постоянно имаш промени в различни посоки, но линейната прогресия е точно такава, нали, нарича се по този начин, отчасти защото е толкова проста и затова я споделям нея, а не споделям някои от другите 15 разновидности на прогреси, защото може да бъде обяснена без да трябва да обяснявам какъвто и да е технически жаргон. Просто хващаш едни килограми, с които можеш, добра техника, 6-8, може би 10 повторения, правиш си тази бройка, която можеш да изпълниш комфортно, без да ти се разваля техниката и започваш лека по лека всяка тренировка да вдигаш повторенията. Вдигнеш ли достатъчно повторенията, сваляш ги, дигаш килограмите и започваш отново същата прогресия. Един малък детайл, когато вдигнеш килограмите и свалиш повторенията, не е задължително, но е, аз бих казал, препоръчително да свалиш малко повече повторенията, да си направиш първата тренировка, след като вдигнеш килограмите, нарочно да си я направиш по-лесна, нали, не толкова натоварваща, колкото тази с по-ниските килограми, защото съвсем спокойно можеш да вземеш по-тежки килограми, но да направиш много по-ниски повторения, да кажем 3 или 4, и да си направиш тренировката по-малко натоварваща, независимо, че е била с по-тежки килограми. Защо ти го препоръчвам това нещо? Защото най-често, да вземем примера с бицепса, тренираш с 10 кила, правил си 10 повторения, следващата седмица 11 повторения, последващата 12 повторения, отнело тия 2-3 седмици и трите серии да ги направиш 12 повторения. В един момент ти става много тегаво. Или ще тренираш до отказ, демек да не можеш да изпълниш още едно повторение, или много ще се доближиш до отказ. С две думи ще стане много тегаво. И в този момент, разбира се, нищо не ти пречи да вземеш 12 кг и да изпълниш така 8 повторения и отново да се натиснеш на макс. Нищо не ти пречи. Можеш да го направиш, но след като целта не е да си разбиеш за един месец световния рекорд, предполагам, най-често целта на повечето хора е да се подсигурят, че 6 месеца, 12 месеца напред няма да спират да прогресират, защото това ти дава най-добрите резултати. Съответно, ако имаш за цел да прогресираш колкото се може по-дълго и по-ефективно, съответно в рамките на една година да си постигнеш най-добрите резултати, а не толкова за един месец, тогава ще ти е много полезно да направиш по-ниски повторения, дори отколкото си мислиш, че можеш, след като вдигнеш килограмите, за да си дадеш една мини почивка, така че тялото ти, мускулите ти, нервната ти система да получат някаква почивка от всичките тези седмици на прогресиране. В един момент много се изтощаваш. Затова да си направиш една такава мини почивка с по-малко повторения, след като си вдигнал килограмите, лично за мене и за повечето хора, които тренирам, действа супер отпускащо и възстановяващо, защото по този начин, да, прогресирал си, вдигнал си килограмите, но не си се изхвърлил на макс, съответно си подсигуряваш, че следващите няколко тренировки, когато дойдеш и трябва да тренираш с 12 кг, без проблем ще успееш да прогресираш. Защото си дала така една-две тренировки, малко не максимални тренировки. Не са почивни тренировки, но просто не са максимални. Докато в
обратния случай, ако хванеш 12 кила и още на първата седмица се натиснеш на макс, най-често натоварването ти ще скочи през тавана. Нали, толкова много ще се натовариш, че следващата седмица няма да успееш да прогресираш, нали? Няма да успееш отново да си вдигнеш повторенията и в този момент просто ще прекараш по-малък период, изпълнен с ефективни, прогресивни тренировки. Не е нищо фатално, разбира се, нали, като зумнеш достатъчно надалече, най-важното е да прогресираш достатъчно дълго време, така че не е задължително всяка една тренировка, нали, да прогресира, да не си взимаш почивки и така нататък. Но, отново казвам, от моя опит в моите тренировки и в тренировките, които провеждам, почти винаги вкарвам такива едни мини почивки. Отново, това, че казвам почивка, не означава, че не тренираш здраво. Разбира се, че тренираш здраво. Просто когато вдигнеш тежеста, в този момент не се натискаш на макс. Да кажем, направил си 13-12 повторения с 10 кг, решаваш, че е момента да вдигнеш на 12 кг бицепс, хващаш 12-ката, почваш да помпаш повторения, стигаш 5-6 и усещаш, понеже си опитен, че вероятно ще успееш да дигнеш 8. Защото започва на 5-6 да ти става доста тегаво. Преценяваш, че ще можеш да стигнеш 8, но понеже си ме чул и си казал, да го пробвам това нещо, спираш на 6-то повторение и просто правиш 3 серии по 6. Разбира се напрягаш, но не на макс. Ако го направиш това нещо, без проблем следващата тренировка ще направиш 7-7-6, съответно без проблем на последващата ще направиш 8-7-7 и така нататък. И така нататък ще прекараш достатъчно време в ефективни тренировки и най-вероятно, когато удариш в крайна сметка отново стена на умората и не можеш да прогресираш, ще си прогресирал доста повече в повторенията, да кажем ще си стигнал до 9-9-7 повторения с 12 кг, докато ако си изхвърлиш още на първата тренировка да направиш 8 повторения, понеже не си взел тази мини почивка, може би още на следващата тренировка бицепсът ти ще откаже и няма да можеш и 7 да направиш. Ще откажеш на 6. Сега разбира се, това не е закон. Не казвам, че нито един човек не може да се възстанови така. Нещата много зависят от това колко си опитен, колко си силен, колко дълго време си тренирал и така нататък. Разбира се, ако усещаш нещо прекалено леко, вдигай килограмите без да чакаш да направиш определен брой повторения. Нищо от това, което казвам, не е закон, просто са лесни и практични съвети, за да знаеш кога да вдигаш килограмите и ако не можеш да вдигнеш килограмите, да знаеш горе-долу докъде да трябва да прогресираш преди да ги вдигнеш. За това правя този клип, защото за мен и за доста хора, които са по-навътре в сферата, дали са фитнес треньори, дали просто са се интересували през годините със собствените си тренировки, знаят много други варианти за прогресия, двойна линейна, тройна линейна, тройна дневна вълнова, тройна седмична вълнова прогресия и така нататък, но нито едно от тези неща, според мен, не биха били полезни на някой човек, който тренира сам в залата и тепърва се чуди как да напредва, защото те са прекалено сложни и се иска едва ли не да си начертал една схема в къщи или пък да имаш приложение, което ти ги изчислява. Нали? Много трудно ще можеш сам да го направиш. Разбира се, ако си по-опитен ще стане, но за всеки един начинаещ човек двойната линейна прогресия, това нещо, което обясних преди малко, това е най-простия и лесен начин да прогресираш, ако не знаеш какво се случва и дори ако си много опитен. Аз честно да ти кажа, огромна част от тренировките, които аз провеждам, персонални тренировки, ги карам на двойна линейна прогресия. Стига човек да успява всяка една тренировка да прогресира, да не стига някакви върхови
нива на умора, когато стигне дадени повторения, да може да хване следващата тежест, отново да свалиме повторенията, отново да продължиме да си работиме, стига да може без особени трудности да прави такива прогресии, да не удря много често някакви стени на умората, така че да не може да прогресира въпреки че иска. Според мене, за огромна част от хората тази прогресия върши страхотна работа, така че ако влизайки в фитнеса се чудиш как да прогресираш, как да напредваш, двойната линейна прогресия е за теб. Обратното, ако вече имаш доста опит, но да кажем се връщаш след почивка в залата, отново без проблем може да си караш на нея. Лично аз в 99.9% от моите тренировки, в които сам тренирам, използвам тази прогресия. Защо? Не защото не знам други, просто защото това е най-лесната и проста за прилагане прогресия. Не ти иска таблица, не ти иска сметки, не ти иска нищо. Иска ти все пак да си следиш тежестите, за да знаеш колко си правил следващия път. Приложението, с което аз си следя тренировките на Strong by Science, българско приложение, закачено е в описанието, напълно безплатно, така че може да го цъкнеш линка и веднага да почнеш да го използваш. То ми дава всичко, от което имам нужда. Казва ми колко съм вдигал предишната тренировка, колко тежести за колко повторения на всяко едно упражнение и съответно ми казва колко ми е рекорда изобщо, нали, за целия ми тренировъчен живот. Следователно аз знам колко трябва да вдигна тази тренировка, че да прогресирам, но също така, ако съм тренирал повече време, както лично аз имам доста голям опит, си виждам и рекорда, най-многото килограми за най-многото повторения, които някога съм правил, за да знам каква ми е дългосрочната цел. Знам колко трябва да дигна, за да прогресирам в следващата си тренировка, но и знам колко гоня дългосрочно в следващите няколко месеца. Така че тази прогресия върши работа както за напълно начинаещи, така и за доста напреднали. Щом си стигнал до тук, значи определено можеш да извлечеш полза от тази прогресия, така че ти пожелавам успех с използването й. Ако имаш някакви въпроси, с удоволствие ще отговоря, когато имам време. Така че коментарите са отворени. Ако искаш да видиш малко повече за лично според мен е най-важното нещо, което води до резултатите в фитнеса, противно на това видео, според мен то не е прогресията, въпреки че прогресията е много важно, но ако искаш да видиш най-важното нещо за резултатите ти във фитнеса, цъкни на клипа, който виждаш в момента на екрана и ще се видим там.